Здравейте, приятели! Ето тук, както виждате, Мими и Варо карат тротинетки. Айде да ходим към тях! От следващия играм ще караме тротинетки. Айде бе, тротинетки! Чакайте! Чакайте, че уния ще се бягат. Хай! Чакаме, че има кола. Къде те зарвайте хора? Чакай, Вало! Чакай, се бегаме! 1, 2, 3! Дай! Мигай! Карай! Варо бега! Вин Дизел, Вин четвърка пойка. Тук Мими бега. Тук Мими свърча. Тук Мими бега. Абонирайте се. Вижте как се разменят тротинетките уния. Гледай то как се върчи. Марио няма се избега. Марио, хайде отиде го настигни. Хора, Мими се избега. Чакай, става, къде избегахте, бе? Тя ще ме блъснат. Ето. Хора, сега карам тя. Тя пази разменят тротинетките. Те се ги разменят, хора. Абонирайте се за канала. Много ясно. Чакайте, тя ме замина. Хора, чакайте, че тя ме заминах. Къпъче кари има. Някой път. Маре, ти как ме забравиха. Не се свест. Маре. Хора, аз имам да видя малко бебето баба и пак ще се видим.